Доброто! Сега схождам баница моето куче и си готвих закуска вкъщи, сандвич. Ще ходя на плаж за малко и после на тренировка. Това е планът за днеска, за сутринта. Гаса на улоси. Върши тренировката. Спувах 4200. Това е добре. Даже днес сме доста. Направихме една серия, дето едва не спувах. 16 по 100 ръце на крул. На 1.45 едва не давам. Обичайните неща плувах. Накрая плувахме и спринтове. Иначе аз много добре се чувствам. Не знам, добре ми дойде плажа и после тренировката. Доста релаксиращо беше да се лежа на плажа между бабите и делците. Някакво вайб. Слушах си някакви подкасти. Сега се прибирам. Да, ще видим какво ще ям. Така, една супичка. Кафтенца с картофки, бананче. Което хора, сега сме в мола и ще правим тейст тест на тези две марки, бисквитките с какао и шоколад. Ще видим кои са по-добри и кои по-стават. Сега отваряме. Това е джига. Много добре. Е, какво се потича? Това е смешно. Да, ти залагаш то. Ти залагаш. Сега точка за тези. И тези са някакви древни. На кутийката. Ето, нали си представяте някакви такива обгрием бисквити, да се ухапнеш така, не на една хапка. Ето, сега, от кое пробваме първо? От тези? Не. Е да ги сравним, големините. Горе-долу са еднакви по големина. Айде. На здраве. Хубави са. Да. Време е за тези. Тези си май са по-хелти. Май, да. Добре. Има 68 калории. Да, да. А не ли много? Да. А в тези има... Май са протеинови. За мускули. Ще го сметнем просто. За тези. Ще го напишем ето тук. Да. Айде. Айде на здраве. Те са по-ароматни. Много по-меки. Има повече вкус. Мешат много вести. Защото са такива. Тези ми харесват повече. Не, те ми харесват повече, защото са по-сладки. Но, което и да вземете, няма да сбъркате. Хубави. Така, хора, бяхме в мола. Както видяхте след тези теста, гледахме кино. Гледахме нито звук, ден едно. Беше готин. Арвио разказва историята как се е случило цялото нещо. С едно първия филм пред историята. Сега се прибирам, че имам курсове да гледам, лекции. Знаете какво си готвя? Клики сме. Така, днеска тренировката ще е за кардио. И избрах ето това видео. Тази ютубърка знам и ще пробваме нейния workout. Каза, че е около 7 минути, ама е написала 10. Не знам, хора, но аз умрях. 7 минути. Какво? Какво? Аз съм умер вода. Какво? За сега ръцете ми са добре, но утре ще са умрели. Как ще плувам утре? Не знам. Добре, че плувам един час.